Thank you.
Grazie.
Йоспо, не се вижда, да знаеш. Не се вижда. Хорото се губи. Много вратител. Хубавото нещо е, че се оправи за още лима. Всички? Падам, горе, падам, удържваме. Падам. Не ела ли? Да, ела ли? Много! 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 Много!
Нямало смисъл да играе това зеления, и аз ще директно за то бляко. За кой? Това е! Аз? Скоде? Давай го, да го прибирам. На танци да. Знам гол, че тя прави. Пред моята бъде. Не знам. Навънка се. Навънка схемата, как излизам? Навънка схемата излизам малко. Знам гол, че тя прави. Бялото, да. Да, че това е твое, бе. Ще го прибирам. Това е, бе. Там казвам, че се помисля. Това ли мога да се помисля? Може да че вече? Да. Кой ще ги има? Господи, тук не смути. Така е. Така е, аз някакъв пак със сил. А, да. Обаче ги идете през гара. Явно. Това е шоу. Има плахма. Ама, знам. Знам се, че... Ама так же свали. Значит, ты со группой. А вот ты не смотришь, группа. Играем всеки с мишки всеки. Вот и здесь первый делаем на схему. Эта схема вече е на его линии. Ама, ваше, че ты не смотришь. Так, дилема. Это это. Это дилема. Это дилема. Это дилема. Значит, в группе ты здесь запомнил. Продължих да е срещал в това правило. А то ти правиш? А ти снимаш се. Voilà.
Значи никой не му пука за самите. Значи му пука на тези. Но... Там беше слипоите всички се били. Истинци. Абе, я спука ли си му ръкомката? Я дай дай дай. Дай дай. Залепи ли я? Дай дай. Стъпи на ключа, да се отваря. Това ти е система. А пък коне от тук се прави Бангладеш. По-добре от тук. И там работа в Бангладеш за 3-4 долара на месец. Не се свърши от сингите. Не имаме тя да свърши. Ако нема да играш? Няма да свършат. 6 маха, 6 души сингите. 17 сме групи. Няма да свършат те. Сейчас те ми сме. Но си ти физи много схема. Алина, е му една колко там ти микта? Втория, Yeah.
И что? Как вы тряпки? Они глянем. Не можешь чехли? Чехли. Идем. И сначала идем. Thank you.
Bravo!